когато си изградиш навици, ти нямаш толкова нужда от така наречения junk food. Защото хората, които консумират постоянно junk food, те не могат да оценят дори самия вкус, защото ти примерно се храниш 1, 2, 3, 5 месеца по някакъв режим, не си си позволил едно чит хранене, едно мръсно хранене. И когато вече ти дойде момента да хапнеш нещо по-така и ти оценяваш защо това нещо ти е на трапезата. По 13 до 16 седмици вече съм на хранителен режим и мисля, че достигнах много добра кондиция. Опитах се да junk food. Просто е така, нямаше възможност да си взема храна. Аз имах проблеми с стомаха веднага след това. Да. Значи, задължително е това. Около 3 месеца вече имам абсолютно изчистване. Това е едно съвсем леко пържено или някаква друг вид мазнина или пристарял и такова, вече стомаха ми става по-чувствителен. Не се почувствах добре, нямам нужда от него. Не, че не мога, нито се готвя за състезание, нито нищо. Просто така се чувствам по-жив, по-силен, по-адекватен в цялата ситуация.